От началото на 2019 до сега са констатирани над 140 излезли от употреба моторни превозни средства, за които са изготвени досиета и са преминали през процедура съгласно наредбата за управление на дейностите с битови, строителни и масово разпространени отпадъци на територията на община Русе. Към момента при поставянето на стикер предписания върху автомобила започва да тече 3-месечен срок за неговото доброволно преместване от собственика. Тъй като за повечето автомобили това не се случва, от общината предлагат срока да се намали от 3 месеца на 14 дни. Идеята с промяната в наредбата е да скъсим значително периода, през който доставените автомобили след съставяне на необходимите документи да бъдат преместени от мястото, където се намират. Всички виждате, че в град Русе има доста автомобили, които стоят с години. Не е необходимо тези автомобили да продължават да стоят още няколко месеца, а по-скоро искаме след съставяне на акти и предписания за преместване в двуседмичен срок тези автомобили да напуснат място, където се намират и то е на територията на община Русе. Идеята е автомобилите да се извозват на паркинг, където те да изчакват периода, през който те могат да бъдат прибрани от своите собственици или могат да бъдат след това предоставени за последващи действия. Предвижда се изоставен автомобил да престоява 3 месеца на площадката за разкомплектоване. Преди изтичане на този срок, собственика му може да го получи обратно след заплащане на разходите по принудителното му преместване и съхранение. Ще предложим и договор с фирма, която има значителна площ, където може да се бъдат съхранявани автомобилите. Предварително сме искали да има видеонаблюдение, да може да се гарантира неприкосновеността на частната собственост. В резултат на предлаганата промяна се очаква да се намали замърсяването в околната среда и да се увеличат използваемите места за паркиране. За прилагането на новата уредба не са необходими допълнителни финансови средства.